Цял живот един и същи цвят не е за мен. Затова избирам Casting Creme Blues от L'Oréal Paris. Но кой нюанс да избера? Всички са толкова добри, толкова блестящи, без амоняк, обогатени с пчелно мличице. 18 разкошни нюанса на специална цена през октомври. А ти кой би избрала? Защото го заслужавам.